Знаеш ли, че според последните проучвания, децата, които са приемали антибиотици и кортикостероиди 5 или повече пъти през детството си, имат с 50% по-висок риск от развитие на автоимунни заболявания, като астма, алергии, диабет, хронични заболявания, когато станат възрастни. Това е тревожна статистика, публикувана в престижния British Medical Journal и American Journal of Public Health. Ето защо все повече майки се обръщат към природните средства, за да отгледат децата си по по-добър начин. Аз съм Боряна, занимавам се с ароматерапия и природни хранителни добавки за деца. С моя помощ над 1000 майки вече подобриха здравословното състояние на своите дечица. Затова създадах и Vitaguard, уникална комбинация от 5 мощни биоетерични масла, специално разработена за дечица над 2 годишна възраст. Този комплект не само повишава имунитета, но и помага в борбата с вируси, настинки и хрема. Vitaguard е изключително лесен за употреба, дори ако нямаш никакъв предишен опит в използването на етерични масла. В пакета ще получиш и бадемово масло за разреждане, празно ролон шишенце, както и кратко описание, ръководство за употреба. Всичко, което ти е необходимо, за да започнеш веднага. А сега, като част от специалната ни промоция, ще получиш и 5 обучителни видеа с достъп и най-важното достъп до нашата ексклюзивна Facebook група. Безценна подкрепа от други майки като теб. Пакетът е на цена от 98 лева, но само сега ще го получиш за 39,90. Не пропускай тази възможност. Натисни линка около това видео и осигури здравето на твоето дете още днес.